Бойко Борисов разговаря с Доналд Тръмп в Белия дом за отбрана и сигурност. Три жени в болница с изгаряния след авария, поражения завод Арсенал Казанлък. При обработка на барута е възникнало възпламеняване. Стабилизираха момичето, нападнато с нож във влак. И се връщам, той още е върху нея, я ръга. Как БДЖ се грижи за сигурността ни? Мъж спаси десетки в Италия след срутване на магистрала. Не се чувствам герой. Герои бяха спасителните отряди, които слязоха в свлачището да издирват дали няма паднали коли. Обир като за филм в Дрезден. Откраднати са диаманти за милиарди. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с централните новини на Нова. Здравейте в понеделник. Отпадане на визовия режим за България, сделката за новите изтребители F-16 и доставките на американски втечнен газ. България и Съединените щати сядат на масата за преговори. Официалното посещение на премиера Бойко Борисов в Вашингтон вече започна. Борисов беше посрещнат с 21 топовни салюта в мемориала на незнайния воин в Арлингтън. Това е един от най-знаковите паметници на Съединените щати, където са положени останките на неизвестните американски войници от Първата и Втората световна войни и от Корейската война. Срещата с Доналд Тръмп обаче тепърва предстои, възможно е да бъде коментирана и темата за натовски бази в района на Черно море. От Белия дом в Вашингтон предава Методи Владимиров. Точно 2 часа остават до голямото събитие на днешния ден, именно срещата между премиера Бойко Борисов и американският президент Доналд Тръмп, мястото Белия дом, официалната резиденция на американския държавен глава. Темите, за които ще говорят двамата ръководители, на първо място сигурността в района на Черно море, на второ място сделката за новите изтребители F-16, които България официално купи от Съединените американски щати, и още отпадането на визовия режим, тема, която е много важна за всички българи, тема, за която България през годините много говореше и много настоя, но към момента все още не изпълняваме критерия, поставен от страна на Америка. Броят на отказаните визи да не надхвърля 3%. Към момента той е малко над 10%. Но знаем, че при подобни деликатни теми много е важно както официалните разговори между държавните ръководители, така и неофициалните разговори между двете делегации, така че всичко е възможно, всичко те първа предстои. Каква ще бъде нашата позиция, каква ще бъде и позицията на Съединените американски щати, ще разберем след малко повече от 2 часа. Подробностите очакваме в късната емисия новини. Методи Владимиров за предстоящата среща Борисов-Тръмп. Както разбрахте, развитието следим в късните новини и на сайта ни nova.bg. И още малко информация защо тази среща е толкова важна. По данни на Американската търговска камара, преките инвестиции у нас са над 4 милиарда лева. Основно в сферата на производството, енергетиката и търговията. Отбраната също е сред водещите сфери на взаимодействие между София и Вашингтон, пример за което е изборът на доставчик за нови самолети за бойната ни авиация. Другите теми днес – нов инцидент във военния завод Арсенал в Казанлък. Няколко работници там са с изгаряния, след като е възникнала производствена авария и след това пожар. Какво знаем за състоянието на пострадалите, както и за причините за инцидента? Георги Манев е сега пред завода с последна информация. Здравей! Здравейте! Пострадалите са три жени на 33, 34 и 44 години. Те са с обгарения предимно по ръцете, около шията и по главата. Заводът, в който е станал инцидентът, е номер 3. Там се работи с барутни смеси. Какво точно се е случило и информацията към този момент разказват от прокуратурата, които следят случая. В завод номер 3, цех 130, който е предназначен за обработка на пиротехнически изделия, е възникнала трудова злополука. При обработка на изделия електровъзпламенител за неуправляема ракета. При обработка на барута в корпуса на изделието, който е било в количество от 16 грама, при самото му пресоване е възникнало възпламеняване, което е предизвикало изгаранията по лицата и ръката на пострадалите лица. Няма материални щети. Извършен е оглед на место происшествие с участие на специалисти технически помощници, които са иззели самото изделие и то ще бъде обект на експертното становище.
Пострадалите бяха откарани към болницата Пирогов в София. По информация от няколко часа нямаше опасност за живота им. А към настоящият момент започва работата по установяване точните причини за инцидента. Ще бъдат назначени множество експертизи, след които и взривно-техническа. Информация на Георги Манев. Благодарим ти. А преди минути пострадалите пристигнаха в спешната болница Пирогов. Ивелина Николова е там. Ивелина, слушаме те. Здравейте, намираме се пред Пирогов, където преди около 30 минути пострадалите в оръжейния завод Арсенал бяха приети тук от специално създаден екип от специалисти, които ще провери какво е тяхното актуално здравословно състояние, след което продължава и лечението им. На този етап трябва да кажем, че жените, които са приети тук, са три. Те не са сериозно пострадали, а повече информация относно това как ще продължи тяхното лечение очакваме утре сутрин от болницата. Евелина Николова, благодарим. Към друг един случай, състоянието на момичето, което беше намушкано вчера във влака Пловдив-Варна, е стабилно. Предстои операция на ръката заради срязане и сухожилие. 19-годишният нападател е настанен в психиатричната болница в Раднево. Оказа се, че случайен пътник, който изпуснал по-ранния влак, всъщност е спасил живота на момичето. Пострадалата Виктория все още е в болницата в Стара Загора. Отвън срещаме майка й. Абсолютно нищо не каза детето. Тъжна е. Много е разстроена. Сълзите са в очите. Във вагона, освен пострадалата и нападателят й, пътувал и 25-годишния Петко Бонев. Виждахме това момиче, спеше си във вагона. Това момче беше подпряно и я гледаше постоянно. Мислихме, че са двойка. Минути по-късно чул виковете за помощ. Гледам това, че е легнал върху нея и само на ръга. Аз го бутам един път, той посяга към мен, аз се дръпам назад. И към началник казва, бързо е, той отрепа момичето. И се връщам, той още върху нея и на ръга. Намесата на Петко спасява живота на момичето. Нападателят скача от влака на гарата в Стара Загора. По време на движение от влака, който съвсем бавно вървеше, скача от влака, аз по него, събарям го пак, той отново скочи да бяга, аз след него, ударих го два пъти, падна на земята и го задържа докато не видя полицаите. Мъжът намушкал Виктория със собствения и нож. Тя се го носи в чантата, в смисъл, че го ползва и за храна, нещо от този род. Нападателят може да бъде обвинен в опит за убийство, ако е вменяем. С оглед неговото моментно психично състояние е освидетелстван и ще бъде изготвена съдебно-психиатрична експертиза. А инцидентите във влаковете зачестяват. Затова екипите на БДЖ искат повече сигурност и помощ от полицията. Това някои пътите са агресивни. Скачат и на бой, обиждат. Страх ни, ама сме свикнали вече, то колко години. Не получихме информация от МВР за това колко са престъпленията във влакове от началото на 2019 година. Не стана ясно и колко полицаи към момента се грижат за сигурността в композициите. А от БДЖ обмислят инсталиране на камери. Вярвам, че физически ще се оправи, но психически ще бъде дълго време. За последните 12 месеца медийно известни станаха два случая. Единия на вербална агресия и заплахи и един с фатален край, когато мъж загина след като беше намушкан край вакарел. Напредък по съдебния процес за убийството в село Сотирия. До дни ще бъде насрочена датата за делото срещу Мартин Трифонов. Той е обвинен в убийството и изнасилването на 7-годишната Кристин. Обвинителният акт вече е внесен в окръжния съд в Сливен. Трифонов е подведен по отговорност за три престъпления. За убийство на малолетен по особено мъчителен начин, за изнасилване и за блудство. Всички те предвиждат доживотен затвор. След законовите промени няма вариант делото да се гледа по съкратената процедура заради умишленото причиняване на смърт. В момента обвиняемият се намира в болницата на Софийския затвор. Престъплението беше извършено на 15 август, като убиецът се издирваше почти 24 часа. При залаването му Мартин Трифонов оказа съпротива и беше ранен в крака. 24 жени са убити при домашно насилие в България от началото на тази година. Това показва официалната статистика на МВР. Тя беше представена днес в Международния ден на ООН за премахване на насилието срещу жените. И сега вижте още една стряскаща цифра наистина. От януари до сега на спешния телефон 112 в България са постъпили над 30 000 сигнала за домашен тормоз, физически и вербален над жени. Последствията какви са? В едва от 2000 от тези
отчетени случаи се е стигнало до издаването на ограничителна заповед. В повечето случаи причината е, че жертвите на насилие впоследствие се отказват от своите жалби, както и от своите показания, за съжаление. А в този час в центъра на София се провежда протест заради насилието над жени. Той е под надслов «Докато има насилие, борбата продължава». Ивелина Драгнева е там, тя ще ни разкаже и покаже повече. Ивелина, здравей! Насилието над жени и момичета и на половообусловеното. Здравейте, протеста насилие. Тук започна преди броени минути. В този час активисти, организатори и жертви на домашно насилие започват да разказват за ужаса, който са преживели. А целта е да бъдат чути от жени, които не търсят помощ от страх, за да им вдъхнат кураж. Протестиращите искат институциите да се координират много по-бързо при сигнала за домашно насилие и също така да се изградят много повече кризисни центрове. Подкрепа на хора, пострадали от насилие. Жертвите на системно домашно насилие трудно се решават да потърсят помощ. Клавдия вече е минала по този път, с бебе на ръце. Разказва какво е преживяла, за да вдъхне смелост на дамите, които се страхуват. Той се държаше много галантно, много мило. Клавдия се влюбва и бързо с вече бившия съпруг стават семейство. Забременях и в този момент той се почувства силния, който може вече да контролира моя живот. Скоро агресията срещу Клавдия става физическа. Година по-късно, след няколко опита за бягство, подава молба за развод. В отговор мъжът ѝ чупи носа. В момента, в който се погледнах пред огледалото, обезобразено, ми стана ясно, че ако пак се подам на манипулация и на страх, просто може да стигна до съвсем последен път, в който няма да мога да избягам. Според Клавдия, координацията между институциите куца и между жалбата в полицията и издаването на ограничителна заповед от съда може да се случи най-лошото за жертвата, а институциите вече работят върху регистър на насилниците. Ще бъде разработена автоматизирана информационна система, която да обобщава всички случаи на домашно насилие, така че където и да отиде пострадалото лице или извършителя, полицейските органи, когато се намислят в един сигнал, да знаят за издадените заповеди за защита спрямо тези лица. Остават обаче още два проблема. На първо място у нас има едва 13 кризисни центъра с по 8 места. Изпращам препоръка до областните управители с настояване да бъдат разкрити кризисни центрове поне 28. Обсъждат се и промени в закона за защита от домашно насилие. Сега, според омбудсмана, в него има пропуски и даде пример. За да се приеме, че едно престъпление е домашно насилие, така както наказателния кодекс го регламентира, то трябва да е системно, да е извършен един и същи акт повече от 3 пъти и да е регистриран. Докато грешките се изчистят и се приемат сигнали на телефон 112, бившият съпруг на Клавдия има ново семейство. В 8 без 10 протестиращите планират да тръгнат по жълтите павета към Орлов мост, където ако се съберат повече хора, ще блокират движението, а краят на протеста е обявен за 22 часа. Информация на Ивелина Драгнева, благодарим ти. Междувременно Истанбулската конвенция отново на дневен ред в Европейския парламент. Брюксел настоява всички европейски държави да приемат документа като мярка срещу насилието над жените. 6 източноевропейски страни отказват да приемат конвенцията, между които е и България. Аргументите на София, както и на Словения, са, че тя е в противоречие с националните законодателства. Миналата година Истанбулската конвенция стана повод за социално напрежение и протести у нас. Едно от опасенията беше, че в документа се урежда съществуването на трети пол, както и еднополовите бракове. И още един протест в този час в центъра на София. Майки на деца с увреждания организираха велошествие срещу избирането на Валери Симеонов за заместник-председател на парламента. Недоволството им продължава вече няколко дни. Илиана Шишкова с последна информация сега. Илиана, слушаме те. Добър вечер. Родители на деца с увреждания, организирана под надслов системата ни убива, за втори път излязоха с искане Валери Симеонов не просто да се откаже от поста си на заместник-председател на Народното събрание, но и да напусне политиката. Тази вечер шествието мина във вид на автопоход, който тръгна от Народното събрание и премина през Орлов мост, който остана за десетина минути блокиран. Защо родителите продължават да се чувстват обидени от думите на Валери Симеонов? Вижте. Обидата давност няма. Особено тази, която беше нанесена върху нас. И начина, по който ние трябваше да му вземе оставката след 26 дена. Тя нито беше доброволна, нито имаше извинение, нито беше потърсено от нас прошка. Не може един човек, който вече
си е опетнил името, да застане начело на политическата сцена. Този човек е недостоен да бъде какъвто и да било в политиката в България. Колите с черни знамена и черния балон ще продължат своето шествие до района на 4-ти километър, където ще направят няколко почетни обиколки около площада на авиацията. Яна Шишкова за автопротеста срещу Валери Симеонов. Благодарим. Да добавим, че по-рано през деня в защита на Симеонов пред парламента се събраха няколко браншови организации. Протестиращите обявиха, че не се противопоставят на майките и техните искания за законови промени, но не разбират защо искат оставката на Симеонов, след като той вече се е извинил за своите думи. Според малките търговци на горива, Симеонов е показал последователност в защита на интересите им и няма основания да се оттегли от поста на заместник-председател на парламента. Решихме да го подкрепим, тъй като срещу него има протест за неговата оставка. Той един път си даде оставката. Сгреши може би, ние не сме съгласни тогава с думите, които каза, но той тогава се извини и си подаде оставката. Не може постоянно този човек да го ликвидираме от сцената на политиката. Защо да се подава сега оставката? Не виждам какъв е смисълът. И коя е причината? Това е решение на парламента. И след като е решение на парламента, тук вече става пряка намеса в работата на една демократична държава и на парламента. Какво е казал, кой е обидел сега, че някой да му иска оставката? Българската прокуратура е поискала имунитета на Елена Йончева като евродепутат. Това стана ясно преди минути. Новината дойде от председателя на Европейския парламент Давид Сасоли. Искането ще бъде разгледано от правната комисия в Европарламент. У нас Йончева е обвинена в пране на пари от фалиралата КТБ. Опитите ни да се свържем с Йончева за сега са без успех. А по случая с 3-годишното дете, което почина след обикаляне в няколко софийски болници, до края на седмицата се очакват резултатите от общо 4 проверки в 3-те болници, където родителите са търсили помощ, както и при личния лекар на детето. Независими експерти правят тези проверки, увери здравният министър Кирил Ананиев. След общественото недоволство по случая, премиерът нареди да бъдат временно отстранени 3 болнични директори, както и един специалист-педиатър. Впоследствие стана ясно, че 2 анестезиолози в детската болница искат да напуснат, а това поставя в риск функционирането на тази болница. Много съм притеснен за това, че се създава едно противопоставяне в момента в обществото между гражданите, пациентите и лекарите и от лекарите спрямо пациентите. Това не е необходимо на никого. Светът. Италия. Накосъм от трагедията, проливните дъждове и свлачище отнесоха част от виадукт на магистрала в Северна Италия, близо до Савона. Виждате картина от мястото на инцидента. По чудо жертви няма. Какво се е случило? Срутил се участък около 20 метра от дългия 50 метра мост. Свлачището, предизвикано от проливния дъжд, е тръгнало от планина край магистралата. Второстепенен път, преминаващ отново край магистралата, също е бил отнесен от друго свлачище. За щастие, щетите са само материални. А днес всички говорят за мъжа, който е спасил живота на пътуващите по магистралата. Александрина Аврамова разказва. 50-годишният охранител Даниеле Касол пътувал по магистралата, когато видял, че част от моста липсва. Видях, че го няма моста. Спрях на 10-20 метра и видях, че пред мен се отваря пропаст. Липсваха поне 20 метра от моста. Не се паникьосах и започнах да спирам движението. Спряха и други водачи и блокирахме движението. Не се чувствам герой. Герой бяха спасителните отряди, които слязоха в свлачището да издирват дали няма паднали коли. В тази част на Италия магистралите са построени през 50-те години на миналия век. Живея тук и от къщата ми виждам моста. Видях, че вече го няма и се отчаях. Инцидентът са живи спомени от срутването на моста Моранди в Генуа през 2018 година, само на 50 км от срутилия се сега виадукт, което отне 43 живота. Първото нещо, което се сетих, е за моста Моранди. От наводнение отново беше засегната и Венеция, въпреки че нивата бяха далеч от историческия връх, достигнат на 12 ноември. Водата на площад Сан Марко в центъра на града е била до коляното, но е започнала да се оттегля. 2 жертви на лошото време в Гърция. 2 души се удавиха в западната част на страната, след като лодката им е била преобърната при грамотевична буря с проливен дъжд.
Силен циклон връхлетя южната ни съседка, като причини сериозни наводнения и хаос в транспорта. Много пътища на полуостров Пелопонес бяха затворени за движение заради тези наводнения, а гръцката служба за гражданска защита призова общинските власти да са на щрек. Пожарната служба получи десетки обаждания за сгради. Училищата в района на Атина бяха отворени днес 2 часа по-късно заради тежките метеорологични условия. И във Франция лошото време взе жертви и 4 души са загинали през почивните дни при тежките наводнения в департамента Вар. Спасителите продължават да издирват 77-годишен мъж, който е изчезнал, повлечен от придошла река. В 2 департамента в Югоизточна Франция беше обявен червен код за изключително опасно време. Много пътища и магистрали бяха недостъпни за автомобили, влаковете в района на Лазурния бряг бяха спрени. От петък югоизточните райони на Алпите са засегнати от проливни дъждове, които също предизвикаха огромни вълни в морските райони. Вече има задържан заради смъртта на 10-годишното българче в Кипър. Това съобщи посланникът на България в Никозия. Трагичният инцидент става в петък в кипърския град Пафос. Фаталният удар се случва на пешеходна пътека, докато детето е пресичало пътното платно на зелен светофар заедно с дядо си. Българчето е ударено от 69-годишна кипърка. Идентифицирана е водачката на автомобила и е задържана. Има много свидетели на този трагичен инцидент и от тук нататък започва разследване в съответствие с законодателството. Само едно уточнение. Тази жена спряла ли е да помогне или е избягала от мястото на престъплението, както се твърдеше в началото? Значи за това точно нямам данни. Да. У нас има виновен за екокатастрофата в Кричим, при която тонове риба измряха заради обезводняването на река Въча. Проверка на Екоминистерството е показала, че Дружеството напоителни системи не е осигурило достатъчно количество вода в реката и така е причинило проблема. Милиони кубически метра вода стоят в 3 язовира от каскадата Въча. Но в град Кричим 3 поредни нощи реката пресъхва. И тонове риба измират. Причината за безводието. Планов ремонт на ВЕЦ Въча 1. По документи, за 6 часа през нощта е спирано изпускането на водата. А през останалата част от денонощието са поддържани 5 кубични метра в секунда. Изобщо с екосистемата никой не се съобразява. Не са изпускани категорично водни количества, даже и санитарния минимум. Че санитарният минимум не е спазен, показва и проверката на Екоминистерството. Стартирано е административно наказателна процедура към напоителни системи АД за неспазване изискванията на графика, който е разписал и утвърдил Министерството на околната среда и водите. Държавата проверява и твърденията на местните хора, че реката е пресъхнала, защото водата се отклонявала към частни вечове. Междувременно от напоителни системи отрекоха да имат вина. Абсолютно вината не е при нас. Ние имаме едно съоръжение, което просто разпределя вода. Нито го освобождаваме, нито я спираме, нито я акумулираме. В момента, в който водата от електроцентралата спре, при нас, съответно, ние вече не можем и нямаме какво да разпределяме надолу по реката. Официални данни за размера на екобедствието няма. Според изчисление на местните рибарски дружества, около 30% от рибата във Въча е измрява. Предимно балканска пастърва. От цялата ситуация най-бяха облагодетелствани котките около реката. На напоителни системи ще бъде връчено наказателно постановление, като минималната глоба по закон е 10 000 лева. За новините на Нова, Богой Бекриев. Парите, които Министерството на културата дължи за съдебни разноски по делото за Ларгото в София, ще бъдат платени от новия бюджет на ведомството. Това обясни в студиото на Здравей България министърът на културата Боил Банов. Става въпрос за 73 000 лева. Министерството не успя да докаже вина на изпълнителите и да получи неустойка, а служителка във ведомството не подаде на време документите за обжалване на това решение пред последна инстанция. Тази трета инстанция сама по себе си нямаше да промени нищо. Не отиването на нея за нас не е административна грешка, не е стечение на обстоятелствата. И то го казвам не за друго, защото се проведе сериозен дисциплинарен съвет в Министерството на културата. Снеха се показания. Направи се пълен анализ на деловодната система. Гнили ябълки може да има и във всяко едно семейство. Моята работа е, като ги открия, да ги изведа от структурите на Министерството, за да не вредят на българската култура първо, а после на мен.
Начало на делото срещу Миньо Стайков, по което той и още 13 души са обвинени в злоупотреби с еврофондове. Част от обвиняемите са служители на фонд Земеделие. След 8-часово съдебно заседание, специализираният съд реши, че процесът може да започне по същество. Според обвинението, източването на фондове е ставало между 2015 и 2018 година. Отпуснати са били милиони евро по програми, които били усвоявани от подставени фирми, а собствениците им, твърди прокуратурата, са били деца на подчинени на Миньо Стайков. Съдиите не се съгласиха с искането на адвокатите на бизнесмена, мярката му за неотклонение да бъде променена в по-лека или да му бъде назначена медицинска експертиза. Специализираният съд отново отказа да промени мярката на шефа на ТАТ груп Иван Тодоров. Той е задържан по разследването за изтичането на данните на 5 милиона българи от НАП. Тодоров е с обвинение за лидер на организирана престъпна група, която е извършила хакерска атака. В Румъния досегашният президент Клаус Йоханис спечели категорично втория тур на изборите. Разликата между него и опонента му, бившият премиер-социалист Виорика Дънчила, е 30 пункта. Държавният глава, който през последните години се противопоставяше на политиката на управляващите социал-демократи, обеща да продължи да се бори за укрепване на върховенството на закона и срещу масовата корупция. Румъния победи! Модерната Румъния, европейската Румъния, нормалната Румъния победи днес. Румънците са днешните герои. Броят на хората, които отидоха да гласуват, беше впечатляващ. Това е най-голямата победа. А и фактът, че румънците отидоха да гласуват. Обир за милиарди евро в Германия. Крадци са нахули в най-голямата съкровищница в Европа. Това е художественият музей в Дрезден. Те са откраднали три колекции. Диаманти с по 37 експоната всеки, както и сапфири, рубини, смарагди. Кражбата е извършена най-вероятно в неделя срещу понеделник през нощта. А на охранителните камери се виждат двама маскирани мъже. Те са огънали метални решетки на приземния етаж и са влезли през малка пролука. Районът е блокиран от полиция, музеят е затворен. Колекцията е създадена през 18 век от саксонския крал Август Силния. В момента тя съдържа 4000 уникални произведения на изкуството. През нощта цяла Саксония беше ограбена. Това е атака срещу културната идентичност на всички саксонци и провинция Саксония. Полицията и следователите работят, за да разкрият обира. Създадена е специална комисия, а местопрестъплението се разследва. Ще направим всичко възможно не само да върнем културните ценности, но и да заловим извършителите. И отново в Румъния кораб, превозващ повече от 14 000 овце, се преобърна близо до пристанището Мидия. Всичките 22 моряци и сирийски граждани, които са били на борда, са спасени. Инцидентът станал, когато товарният кораб напускал пристанището. Той отплавал за град Джеда в Саудитска Арабия. Все още не е известна причината, довела до частичното потъване на кораба. И днес спасители трескаво продължаваха да се опитват да спасят заклещените на борда на плавателния съд овце. У нас екшен в Казанлък. Жандармерията и полицията влязоха в квартал Кармен в града. Причината за засиленото присъствие на полиция се оказа масов бой между два клана. Свидетел на разпрата е станала жена от близкия до махалата блок. Чуйте разказа й. Бяха на тълпи с едни големи колови прътови и се едно, че се намирах във филма Време разделно. В момента, в който слязах, видях, че предното стъкло на колата е счупено. За мен отгоре ми беше страшно определено. Разбрахте ли въобще защо беше този бой? Доколкото разбрахме от полицаите, е било заради някаква сватба, булки са купували, продавали, нещо от този род. По темата за болничните кухи фирми източват осигурителната система. Това предупреждават синдикатите. Според техните анализи, бизнесът има механизми да контролира болничните и то по-качествено. Работодателите от своя страна очакват конкретни предложения от синдикатите и държавата как да се реформира системата. Велина Савшева и Биляна Борисова по темата. Ето и новините, които ще очаквате след малко. Новините за болничните напомнят на радиоводещия Любо Андреев за 5-месечния му престой вкъщи заради операция на коляното. На мен ми беше неудобно, че отсъствах от работа. Лекарите ми казваха, ако искаш да бъдеш здрав и да се възстановиш, ползвай си дните. Според КНСБ в последните години болничните са повече заради дългите отсъствия между 2 седмици и месец, а не за ден, 2-3. Синдикатите предупреждават и за бизнес с болничните листове през кухи фирми. Те се създават, нямат друга дейност,
не внасят вноски, само декларират. И по този начин те текущо си теглят парички за тези болнични листа. Но има ето такива купища с папки в Националния осигурителен институт. Общо взето прокуратурата не реагира. Това е схема, която не е невъзможна като цяло, но струва ми се странна. Странна и особено в такива големи размери. Въпросът кой взима болничен е труден и за НОИ. Института не поддържа статистика каква част от болничните са на служители на администрацията и каква на частни фирми. Фалшив болничен лист няма. Има фалшива диагноза в болничния лист. В никакъв случай общо практикуващите лекари или така наречените джипита не са тези, които са шампиони по издаване на болнични листи. В медицинските центрове и в така наречените ДКЦ-та, където болничните се издават от лекари-специалисти, контролът е занижен и според нас там са огромните злоупотреби. Според данните на НОИ, всяка година през последните 5 болничните листове са все повече. Ние направихме нашето предложение, което беше драматично отхвърлено. Ама когато аз съм работодател и някой мой работник ми е казал, че е болен и го видя вечерта във Фейсбук, че лежи на брега на некое море, мислите ли, че няма да го вълна? Какъв да е контрола, как, кога и дали да се промени системата на болничните, синдикатите и бизнеса иска да обсъждат лично с премиера след завръщането му от щатите. Започнаха обученията на служители в спешната помощ. Близо 7000 са лекарите, медицинските сестри, фелшерите и парамедиците в България. Всички те ще преминат през 5-дневни теоретични, както и практични курсове, а това струва 7 милиона лева по европейски проект. Продължават и доставките на нови линейки за спешните центрове в страната. До 2021 година в България ще има 400 нови линейки. Млад работи в спешна помощ остана в България. Свикнали сме да приемаме хората като доктор Емил Митков за изключение. Повече от месец се запознава с предизвикателствата на спешната помощ у нас. Работата е наистина едно голямо предизвикателство. Нещо, което не съм очаквал и аз, че ще бъде. Но пък кое нещо в живота е лесно. Трудностите в системата на спешната помощ властите искат да преодоляват с обучение на работещите в системата. Курсовете ще водят над 110 консултанти и преподаватели. За практическите часове има осигурени високотехнологични манекени. Желанието ни е във всички основни специалности, които са около 10 на брой, те да бъдат подготвени почти за всяка остра ситуация. Тук става дума за хирургия, за кардиология, за общите реанимационни мероприятия, за неврология, неврохирургия. Здравният министър обещава, че още 2 години ще се увеличават заплатите на спешните медици. Ще ли да се ремонтират и спешните центрове в страната, както и да продължават да пристигат нови линейки? Те са по проект за 164 милиона лева. До сега са пристигнали 120 линейки, като всеки месец идват нови и нови. И до 2021 година считаме, че ще бъдат всичките вече на терен. Но системата има още проблеми. Средната възраст на работещите в спешните центрове в страната е над 50 години. И все пак доктор Митков е решен да остане. Обичам страната си, обичам приятелите си, родителите си. Системата на здравеопазването не мога да кажа, че я обичам, тъй като те първа се сблъсквам с нея, но не мога да кажа, че ще я и заобичам. За новините на НОВА, Златина Захирова. Схеми за измами в интернет. Възможно ли е да останете без вещи, които продавате и без парите за тях? За измамата предупреждава десетки българи, станали мишена през последните седмици. Как работи схемата? Провери Георги Георгиев в рубриката На твоя страна. Преди дни Бисер Тодоров от Русе публикува обява за продажба на скъп фотоапарат в една от платформите за безплатни обяви. Офертите за покупка не закъсняват. След няма е половин час започва да ни пишат 7 номера с плюс 234 код. Кодът се оказва на Нигерия, а кореспонденцията се води на английски език в месенджери през телефона, който оставил в обявата. Бързо след началото на разговора искат и банкова сметка, по която да преведат парите за апарата. След няма и 2 дена, човека ми изпраща платежен документ и ми казва, веднага когато изпратиш апарата, автоматично ти се превеждат парите по карта. В платежното дори били включени 2200 лева за доставка. Бисер се усъмнява и иска да им изпрати стоката чрез куриер с наложен платеж, но отсреща не се съгласяват. Тогава разбира, че е мишена на измама и проверява платежното, което му е изпратено в посочената банка. Банката ми каза, че мейла в документа е фалшив, не е техен мейл и също така ме предупредиха да не изпращам пратки към този мейл.
Те издават различни платежни нареждания от различни банки с логата на банките, които най-често не са български банки. Но те изглеждат наистина доста добре сканирани, на практика са все едно истински. През последния месец още десетки потребители са атакувани по така наречената нигерийска схема. Тя наподобява стари измами, при които се използват европейски телефони, номера и самоличности за по-голямо доверие. С тази информация може да бъде изтеглен кредит някъде на другаде по света. Може всъщност да бъдат издадени фалшиви документи. Десетки сигнали за измамата получават и в платформите за безплатни обяви у нас. Последните мишени са предимно от София, Варна и Русе. Схемата е, че те изкарват цялата комуникация извън нашата платформа. През WhatsApp, през Viber, където ние всъщност нямаме никакъв контрол и достъп до това какво се случва. Това е организирана престъпна група. Те ходят като на работно време. В момента, в който някой се закачи на куката, те си ги предават, едната смяна свършва, другата смяна започва. Експертите предупреждават, че опитите за измама до края на годината ще са още по-агресивни, тъй като предстои голямото пазаруване около черния петък и Коледа. А сега продължаваме с музика. България се завръща на сцената на Евровизия през 2020 в Ротердам. За отличието в песенния конкурс ще се бори Виктория Георгиева. Младата изпълнителка е позната на зрителите от предаването X-Factor. Понова предстои българската песен да бъде създадена в партньорство със световната компания Остерио. Тя е работила с изпълнители от ранга на Бионсе, Бритни Спиърс, Роби Уилямс. Завръщането на страната на сцената на Евровизия става след като тази година по финансови причини БНТ реши да не участва. Сега стана ясно, че са намерени спонсори, които са направили българското участие възможно. Има много талантливи хора, които е така си се свиват вкъщи, стоят и ги е страх да се покажат пред света. А пък аз бях също така и затова искам да покажа на тези хора, че те могат и че просто един най-обикновен човек може да стигне много високо, ако смело преследва мечтите си и вярва в това. Виктория има нескрит талант, това го доказват и международните партньори, с които работим. Това ни даде и самочувствие да смятаме, че действително можем да вземем участие в най-престижния проект. Това е музикалната олимпиада. Желаем успех на Вики, а сега нещо красиво от Франция. Запалиха коледната украса на Шанзелизе в Париж. Най-известният булевард в столицата беше озарен от енергоспестяващи светлини. 400 дървета на Шанзелизе засияха в червено. Те ще радват туристите и жителите на Париж до 8 януари 2020. А от кметството в парижката столица се похвалиха, че всяка година успяват да намалят консумацията на енергия от тази коледна украса. Нашият кадър на деня е посветен на Софийския университет. По повод патронния празник на Алма Матер се проведе литийно шествие на Богословския факултет. Кадрите, които виждате, са на колегата фотограф Олег Попов. Лека вечер от нас. До утре, приятна вечер. Какво още ще се случи? Късните новини в 23 с Надежда Узунова. Новините на Нова. Довери се на опита.